Вика. Видеото е много добре, се ми е дома, не искам да говоря, защото ме дрази, защото говорят ме пречи. Бата как ми завръжат, че те О, Бобчо! А не, айде да ме не говориш, ще ме еме, Бобчо. О, лила. Бобчо, не е така? Мати как ми сигнал, бе! О, Оскар. Никой не се бита с мене. Ей, виж! Идва човек. Ами да идва, бе, сега ще го убием. Абе, аре, нови Вико трябва. Помниш? Дайте го, Ангел, едити го по този начин, по този специалния начин. Кое? Едити го. Ама то как се мята, бе? Ето, така. Не бъбай, не се стрелни. Там. Ти го метирам към мене. Тева, майка ти С F2. Е така. Оставете ги там. Абе не бе. Ма тук има врата, ще избяга да е така. Не отивам за хор. Така. Абе не бе, не ги мърдай. Не бе, да играм на тенис. Абе какъв тенис, бе? Дайте да се бием. Абе това да не ви е 1-1 или 1v1. Ники, аре, да остави ги клетката. Е, тук ще ни е клетката. Аре да трупаме хора в гроба. Не виж ти чути. Просто това е Да, виж ти. те не чумряха, те не знаха, брат. Не, аз... Опа! Изчакайте бе, изчакайте да. Да, кола, що не тръгва бе, Ники? Не знам. Защото никой въобще като се наха в нея. Не бам се. Никой не знае, че се бам. Трябва да знам много трябва, защото ние тук всички се баваме. Ама аре нещо да... Да бе, нали? И аз го мижа. Кой иска да лаша по? Нито един, защото аз съм дете. Ба, ти бава ли се, бе? Аз съм дете муквите. Брат, това не знае, ба, то ми подари гласите. Това не съм го чакал. Аба брат! Какво беше това? Двама са ви. Бита го! Кой бе? Двама са ви. Дигат се, Ама дигат се. ние сме трима. Ма не ми... Еми да, не бат, на електризиране се, когато сложно сега, че не мога да те движа. Елате ми Еба вдине. са панарите. Аре да дойдете да ми вдинете. То не ми трябва да се бавя. Аре, бързо да ходим, да ходим. Аре бе, брат. Елате ми вдинете бе. Дайте да изчакаме колата. Ето бе, тя так му тръгна. Ми тръгни се. Ео. Аре елате ми вдине. Брат на 30 Аре, кръв. стига. Ей, ви са, ако не ме вдинете, ще побъщя, разбирате, направо ще изтруша нещо. Ето. Ай, вди. Браво. Не гребал трик. Не бе, аре моля ви, вдигайте бе. Там Стига, има бе, човек. тръгне, бе. Браво, момчета, ево. Как ще мора по такава е, те еба, майки ми те. А Боби, хареса ли ти подаръка златната бомба? Да, доста. Това не съм го очаквал от теб. Кой иска зелено ески? Майка ти. Аз искам да убивам хора, брат. И аз така, не искам да направим едно убийство. Теба, майка ти, дева се от точка рева. Нема ли да ходим с кола? Вижте, момчета, не е важно кой колко кило е, важно да направим виктори. Топа, да, Важно е да живее, да, екип. да, научи го от мене. А Мара да тръгнем с колата, какво ще кажете? Ами трябва да намерим някаква класа, брат. Какво ще кажеш да мукчиш? За тази кола. Елате към града. Влака! Къде има? Ма ние не можем да стигнем толкова бързо. Е там човек, е там. Елате на G класа! Радио, къде? Маркирай го! Маркира го, ето го. Един жълт. Нок. 23, той е на едно. Оу, от клип. Браво! Теба, майка ти, теба. Качите ли се? Че? Качите се?
Само дето идва. Има хора там. Кой ти иска ли лава помпа да идва? Който иска ли помпа да ми... Има ли лава не, бе, помпа изчакай. там? Какво бе? Идвай. Що така бе с мене бе? Ние днеска ще тръгнем ли? Мухти. При мен е някакъв трекарда. Идвам. Няма трекарда в тази игра, бе. Да, верно. Не само те трайхардалите играят на ранг, сещаш ли се? Къде е то, бе, брат? Не знам. Как ще набия? Идва и там. Ще трябва 7 патрони. Его, Къде его. е? Елате, елате. Оставете го. Няма всеки човек, който види да трябва да руши, иначе няма да се мъси. Абе, защо се движи медалона, бе? Кое? Медалона се движи. Верно ли, брат? Ето. Не. Дарангел. Бати на фалния медалон. Абе, оставете го, той ще бяга. Аре, оставете го. Дайте към града да помагаме на момчета. Мори медалона. Ой! Аре, моли да дадеш медалона. Тинкс. Аре, Ама, може да ми дадеш патрони за помпа? да. Ето как ще стане. Абе, елате да вземем G-класите. Тихо. Деба, та G-класа деба. Тихо. Схвана за какво имам предвид. Да, бе, схванах се. Вече го вземаш. Абе, брат, още една златна помпа ви се падна. Никъде ми златна помпа, ти луди си. Коя златна помпа? Златна помпа. Аз не игра с такива помпи. Чакам и тук, момчета. То пък му вика, аз ни играл с такива помпи. Еми да, аз играх с паметни помпи, брат. И аз така ме удови. Къде път ти бе? Майка ти те... Ники, как си? Ели, ако ти вземи другата жена. Аре, Не! Престанете, брат! добре бе, добре. Аре, да тръгваме. Да, бе, тръгвай. Окей. 3. Чай да изчакам Алекс. 3, 2, 1, 0. Капсулата бе. Бати, имаме 10 кила. Как 10 кила? Ето само аз и Алекс имам. Не, бе, аз питам града за хора. Какви хора бе, аре, капсулата бе. Тук бяхме, бе, брат. Ма верно. Къде влиза в града, бе? Алекс, ти не иска... Гледаш ли? Че ще си по телефона. Какво ще кажете да заградиме? Не. Къде е тази капсула, бе? Абе, пред тебе ще ли извади очите. Ще извада май... Ама не така да заградите, ти са какво са гради? Аре, Боби, як лекни? Не, виж какво е, да. Може да си канате ли как ще кажем на някой бате? Малко
изтъкна. Къде не е колата, бе? Отзад и Не, бе, отпред. дай аз да карам, дай аз да карам. Синя дебела. Никола, кажеш се. Ники, идвай. Плезен, момчета. Лезна в пица. Да, там не сме били. Не, бе, пияца. Що плезам? Защото има най-много хора. Дайте за острова, бе. Ма дайте за острова. Много сува ще ни изгърбят, брат. Кура ще играт. Ама не, бе, то всеки момент ще спалне остров. Нищо. Няма да спалне острова, къде го виждаш с този остров. Абе, ще се спалне всеки момент. Ето тук знаеш къде е, бе, Зухов. Абе, знам, че ще се спалне някъде всеки момент. Къде е? Той ще си имам толкова. Не, бе, тъпък. Ето го, бе, кой каза, че го няма? Острова, нали? Бате, аз се ама директно ги ръчкам да си пиесте. Мале, ти колко съм много. Много? Бро. Вау, това ли бех? Не, бе, има още. Бати мършите. Той Никола, той Боби ги изби. То. Той бич, това е за мен. Ето има, при мен има още. Къде, бе? Дай, вземи една кола. Тук има. Вземи. Идвайте. Бързо за острова. Качи се, Боби. Ники, идвай. Ти ще спрят ли да пишат, бате, как ми или? Аре, дайте за острова. Защото ми писна. Майка ти ще е вас на тебе, Ачо. Как ми... Няма да вземеш. Ти чакаш. Аре. Някой да държи тези метките, вече са важни. Ники, къде го махна това, бе? Кой е махна? Аз нищо не съм махнал. Аз маркнах едно лилаво. Аз ги взех. Елате и тука, бе. Елате. О, брат, аз нищо не виждам, бе, брат. Дева, свинете ви, дева, не се нахраниха, бате, не се нахраниха. Не се нахраниха с оръжие, баси майката. Ужас, бати животните прости. Никола, нали така? Да, бе, така. Бати Тук има животните. и такова. Който иска да си апгрейдва. Идват бати и душат за оръжие, бати животните, аз ще ходя да се Аре, бия. за колата. Чукай се, аз ще ходя да се бия с хора. Колата. О, ти си качи в колата, бе. Аз съм ето тук в ето град, Плезен пията. Плезен съм, Пица се казва. О, тук има хора, да. Знам. На мен са. Ръчкам. Дете. 130. Къде? Идвам, Алекс, идвам. Споко. За подкреп. 40, браво. Открадна. Вау, само това ли бех? При мен има някой, ама не знам къде. Алекс, как ме водиш само с скилове? Как ме водиш само с скилове? Брат, къде е Ники, където? При мен има някакъв, ама не знам къде е. Да, и аз. О, на мене се, момчета, на мене се. На мене се, бе, животни. Ама той не сме на тях. Абе, на мене се. Пет има си ви. Къде е това, брат? Аз знам къде е. Пичко си къде да си. О, тия са силни, бак, тия ме там тук отдалеч. Его! Стоп! Силни ли са? Да, Боби. Ангела, реагираш на дълника. Абе, не са сигурно чак толкова силни.
Ева, майки ми връщам те. се думите напред. На... Така ли се казва, бе? Да, така. За назад, бе, не съм напред. Елипвай! Елипвай! Ау! Не! Бат! Верно съм много. Не, просто съм много. Няма пике. Второ място! Второ място! Второ място с коронка съм. Еба си човек. Не бе, бори си, не бе, не би майка ни. Това май каза. Абе, верно, не това каза ме, Нико. Не, аз казах, не бе, бой се, не би майка му, т.е. твоята. Ама ти бак си слуха филма, ме... Буквално ние сме служили марковете един върху друг, жълтия и червения. Който е с жълтия марк, с червения марк да не го маха. И ти брат, това си служил марка върху моя. Ето и един от мене да мине. Ето ви всичките. Бе, аз се чухите, бе, бата. Да ви е бе козел, че... Да те бе, кон. Те е бе майка. Динозавър. Динозавър Лекс. Ай, момчета, ай, момчета, не е така доколко... Ай, момчета, не е така доколко мислиме да... Момчета, не е така доколко мислиме да играме. На какво не изключих баба да те Момчета, не е така доколко мислиме да играме, защото то стана един. Искате ли да играме до 5 часа на Fortnite? Аз нямам нищо против. Не. Ама утре проблем е, че ще стана в 1:30. Няма лошо, брат. Няма лошо. Нали? Алекс, я стой на едно място, стой. Какво? Не става, моето момче, не става. Абе, някой там се опитва да дипва. Абе, Кура ми ще див. не може. Какво е това, бе? О, изстрелях някакви пиратски. О, човек. Е, вярно ли? Не, брат, слон. Айде. О, този скин много добър. Добре, момчета, добре, момчета, вижте сега, имаме до 5 часа още 4 часа. Абе, Аре. Ники, знаеш ли, че има друг човек в играта с също твое име? Бобче 12-12, ма с друг скин, да. То дет сме баунт, нали? Някой да. Аз го бампвам, Бобче да. 12-12. Не, бе. Пиши, че Бобче 12 го е такова. Бампнал. Защото няма как да имаш едно и също име с друг. Момчета, я вижте. То това за умните хора. Добре, момчета, я вижте. Имаме... Явно ти не си един от множеството на умните хора. Така е. Никола. Виж, момчета. Гандо, я направи такава спорта колата. Само да свърши играта. Никола. Само случи играта, Никола. Направи спорта, бе. Аз ще я направя. Никола. Чакайте. Какво? Ти трябва да свършиш с играта. Вися, имаме до 5 часа още 5 часа. Аре да направим едно Виктори до 5. Чакай. Аре, Ники, качвай се, брат. Аре, ти, бе. Хах, смешни. Чай и Никола се качи. Ники, качвай. Как ще качим на тази кола, бат? Горе. Да, бе, качим сега. Стига, бе. И 17 дни коля бих да виева майката без коли. И твоите дева. Бе, чакай, че помилих, че си стъпи да спа. А къде мога да това банче, бе? В газа ти. Ето тук мога да кемпи. Ще кемпа на... Ето тук, то харасна кемпи. Ей ги, аз ги видях и там зад къщичката. Ей! Аре, няма мат! Проблем, мате, няма мат. Майка ти ще е, бе. Бихме и Някой мори патрони за помпа да даде.
Не сме ги убили. Моля патрони за повече М4, моля ви. Аз нямам. Дайте. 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 Я чакай. Чакай, ето Ники, има дай един патрони. умрял. Нека да не го убива този умрелия. Той ще последва към другия. Другия взима кола, момчета! Другия бяга! Къде? Бяга, бяга. Бяга, добрива се! Бяга, за кура ми бяга. Дай! За попа, бе. Нямат! Брат, нямат! Нямат! Идва, отгоре. Давай. Къде си, бе? Давай, карай, бе. Карай, бе. Бегай бе, нещастник! Тема бегата просто! Бегай бе, брат! Чакай, Юки. Не, вие сте нещастници всички. Аз си реки, че са някакви бобки, мъже. Не, вие сте нещастни. Вие сте най-големите букачи, които може някой да съществува, разбираш? Чакай. Вие не може. Ние сме дед зара. Никола, ради нам дупет. Може. Вярно, искаш? Искаш? Тема майката. Никола, се те се убива, бе! Чули бе, нещастник. Убил го. Донокни го. Как? Как каза? Как? Радио, Донокни го. Я пак, как? Ники. О, вие сте нещастни. Ама... Идва. Дай хил. Нямам. Няма нищо. Биодете, бе, какво ще ми се скатали, бе? Ники, биодете, да го уби нея. Ето. Вие сте нещастници. Виж сега, добре, че се ще направили поне едно Виктори, или? Те трябва да ги убия, правим Виктори, брат. Нали, как да го измислим, брат? И добре, че се има още, не знам колко часа. Да, радио, брат, ти може. Даже въобще не знам дали че стримам до 5. Нали, ако ти стримат до 5, аз... Ако ти играш... Дай. Айде, аз ще ли аз спирам. Но бебенчето си ляга в 1 без 10.